клипчето. Не, аз направо... Почна Аре, ли да снимаш? Снимаме, да. Да, ти трябва да ни представиш сега, както правиш всяка година. Как се, че се казваш? Ема. Здравейте, хора! Това е Кака Пичове. Златка! Пичове. Здравейте, пичове! Това е Кака Златка! Това е Ема! Здравейте! Аз съм вашата любима Кака Златка. Аз съм Муни, да. Мерси, че ме представи. Еми, съжалявам, това са обстоятелствата. Не съм снимала видео повече от половин година и се чувствам крайно не в познати води. Така че ще бъде всичко на пълен експеримент. Как сте, хора? Какво правите? Не сме се виждали от много отдавна. Ние сме на къмпинга, както всяко друго лято с Мони и си намерихме нова приятелка. И още една зад камера, която не иска да участва в нашите скандални не съм видеа. Точно това ще правим днес. Ще отговаряме на вашите въпроси, които вие ни зададохте в Инстаграм. Само аз знам какви са въпросите. И двете не са запознати. И сега ще ги чуят за пръв път. Леле, тук някой се гони. И ще видим кой е най-скандален. И накрая Ема, Ели? Да. И накрая Ели ще ни даде една крайна оценка. Кой е най-скандален? И който е най-скандален, какво ще прави? Получава 5 шота тази вечер на София Маринова. Ма аз няма да идвам с вас. Значи другата неделя на Фики. Получава 5 Решено е. шота. Това е. И какво другите две черпат? Мгм. Ма Добре, не трябва ли значи ги който е правим най-малко 10 шота. скандален? Не трябва ли който е Добре, или добре. Чакайте сега. Който е най-малко скандален от нас, купува по 5 шота и другите две. Ужас, значи на Фики ще направя живота. Добре. Трябва да запазим самообладание. Има и кучета зад нас. Това ни е новата придобивка. Освен Маша, имаме вече и Бел. Ние това си говорихме с Моника, че буквално във всяко едно видео, защото ги снимаме всяко лято по едно или по две, сме с различен цвят коса. Миналото лято бях с черна коса. Сега съм с руса. Но тя е взела моето място подобаващо, така че това е най-важното. И впрочем, ние с нея и с Ели се запознахме при 10 минути и просто аз им казах, че ще снимаме клип с Моника. Те се оправят за дискотека и аз бях като здравей, искаш ли да снимаш клип с нас? И тя, какво да Защо каже пък? момичето, почувства се притисната. Така че, айде да започваме. Така. Бел? Ела тук. Супер сте. Добре. Уникални. Айде ви тук. Да знаете, ако правите някакви паузи, ще ги изрежа после, не се притеснявайте. Всичко ще едитнеш. Аз мога малко фейсап да ни Да не ни снимаш Ей, пак, да не мачай, снимаме. трябва да си направим Снимате? такова. Аз снимаме! Ама да го спирам ли? Не, нали ще го изрежеш? А, отначало ли снимаш? Не бе, Не, също то клип си си. продължава. Имаме табелки. Съм. Не съм. Не съм. И да видим кой е най-скандален и кой е най-малко скандален. Аз просто от сега знам, че съм баба ви и че по никакъв начин няма да съм скандална. Нищо, че не те познавам. Изглеждаш ми скандална личност. Но Благодаря. сега ще проверим това. Хайде, Ели. Нека започваме с първия въпрос. Добре. Ти можеш да си ги разместваш, ако искаш, или както искаш да ги Добре. задавай. Съм, не съм изневерявала. Не съм. Съм, не съм си чупил част от тялото. Това е супер несериозно от Знаеш ваша ли, страна. по-миналата година главната готвачка Лили в ресторанта ми гледаше на ръка и ми каза, че никога през живота ми няма да си чупя абсолютно нищо и никога няма да катастрофирам с каквото и да е превозно средство. Това е А страхотно. знаете ли защо се твърди, че хората, които не са си чупили нищо, защо така са? Защото се твърди, че в живота ще им се наложи да водят много ментални битки, затова тялото да им бъде здраво. Оф, точно така е. Точно така е. Точно така. А тези кучета, сега Будяха. сега борба ли точно намери Бел? Маша? Не? Добре. Не те питат. Продължаваме. Съм, не съм имала friends with benefits. Съм, не съм правила магия. Ама ви обяснявайте защо сега. Чакайте какъв е този клип само. То трябва да има история, нали? Като нещо така се е случило. Давай, започвай ти като най-новия член на този канал. Какво да ви кажа, беше, но не толкова хубаво момчето, затова не стана и връзка реално с него, просто само е така, да разведри ежедневието, така да кажа. Аз на морето си имам по 5-6 гаджета и така. Това е. Кое като нея? Забавлявам, да. Кой е като нея? Тя има цял харем. Падна ти панделката. И кучетата не спират да му. Бел.
Съм, не съм правила магия. Съм. Към всяко едно момче, с което съм била. Не, аз съм си вещица, казвала съм го отдавна. Това просто няма как. Само към първата ми любов и тя тази магия беше толкова несполучлива. Накрая па се ревах и той така и не мога да заобича. Защо за любов, бе? Аз съм правила за здраве, за щастие, за пари. Бях много малка, когато се занимавах с тия неща, всъщност. Обаче ползвах лунна вода. Аз ползвах в едно бурканче кристали, рози, свещи, О, свещите ми бяха любими. лавандула, ама какво ли съм правила? Много пишех и под възглавницата го слагах и така се лягах да спа. Става, мани мазика, ама става понякога. При някой е работило. Да, вечер ще ми кажеш и го правя. И он на кой Аз, да правя. тя е една такава енергия, която я излъчваш хората, които могат да го правят. Значи, казваш ми тази вечер за тази магия и след дискотеката заспивам. Ставаме вещици. Да. Е, тук даже ще загасим лампите, ще запалим Върни свещи свещи, да. и ще се въртим около масата, ще направим И почваме ритуала. Аз мисля, че трябва да го снимаме на клип, аз ще ви снимам и ще правя на оплашена. Така че Съгласни имаме сме. го. Имаме го! Съм, не съм се крила в дискотека, като имало проверка. Не съм. И аз не съм. Не съм. Винаги съм влизала без проблем. Само на 14 не ме пуснаха в една дискотека и ми казаха, като станеш на 16, заповядай. И на рождения ми ден заповядах на 16. Така че Мен до сега не са ме връщали, само са ме изкарвали много пияна. Сама съм се изкарвала, ама не съм ме върнала. Да. Съм, не съм плувала по залез. Всяко лято. кой не е? Най-хубавото чувство. О, да. Така е. След така е. волейболчи в Да, водата да, на да. залез. Защото е най-топла водата тогава. Обаче, като стане вече малко по-мрачно и тъмно, тогава е вече гадно. И с защото- много комари. Първо. И второ, че е гадно, защото течението става по-голямо, по-силно По-опасно. и по-страшно. Да. Да. Просто е тъмно. Съм, не съм излизала без сутиен. Абсолютно всеки божи ден аз отчаяни не нося такива работи, не си купувам и нямам намеренията да използвам. Аз мисля, че на всеки се е случвало. Мисля, че на всеки се е случвало да излезе сега някой път. Освен Моника, това при нея е ежедневен, в смисъл никой не се очудва. Нека да са на свобода. Да. Момчетата не възразяват. Аз не мога, Точно не мога без сутиен да изляза. Не ми е удобно, не се чувствам окей, не ми е приятно, така че предпочитам да Баба. имам. Ти си баба, злати. Баба, да. Така е. Съм, не съм карала кола без книжка. Съм, аз нямам книжка. И карам. Какво караш ти? Когато ми падне, като кола. Сега, ако ти дам някаква кола, веднага. Да, тръгваме Ще я направо. подкараме, какво? Да. Там е китен. Ще Ми да. покараме, бе, аз нямам съмнение, ама. Те граничните Ми ти няма мога да да Не, си те караме граничните са Да, наши съм си приятели, карала отдавна в сме се Пловдив. разбрали с тях. На кой си карала? Някакво гадже колата? Не знам как ми я даде, но ми я даде. Карах малко, едва му запалих, защото аз бях пак с супер неудобни обувки. Направо тази газ така я реже. Тръгни спри. Добре. Има нещо, което много ме е срам. И да- Това, че буквално, когато се почувствам паникьосана, като карам по-бързо, а за мен бързо е 20 км. В смисъл, имайте предвид на хубав път. Просто пускам волана. Просто го И ти пускам и с се волата си паникьосвам. се движи. Просто се паникьосвам. Щях да падна в реката. В река Марица, но... Но си тук и това е важното. Така е. Така е. Следващия въпрос. Съм, не съм била с черна коса. Е, Само с черно никога не съм била. Всички други цветове ги имам на главата, но никога черно. това е. Моника е Черното винаги най-малко е на мода. скандалната. Щом никога не си била с черна коса. Никога не съм била с черна коса. Това е една песен Огнена брюнетка. Това е любимата ми песен. Ами аз 2 години бях с черна коса. Питате ли ме? Аз съм била с тъмно кафява, но баш с черна не С съм черна била. не си Ма била. аз с черна ще съм близначка на мама. На мен не ми ходи черно, аз съм Не, си ти руса. си рус. Да. Съм си кукла Барби и до там. Съм, не съм се разплаквала публично поради някакъв повод, събитие или случка на публично място. Съм аз. Зодия. Не Зодия, а по-скоро Асцендент Риби съм. Рева много. Ами аз па съм Зодия Риби. Какво от това? Аз па съм много емоционална и цивра навсякъде, както пораснах. Ма пред хора съм си ревала само на състезанията, ако се случи така, че да загуба, тогава. Да, само на състезания съм циврила. Публично. Аз не обичам да плача пред хората. Аз не плача пред хората. Обаче, все някога за нещо, за някакъв повод се е случил, сигурна съм. Като Сигурна малка се циврила. Ма вижте сега, не е да говорим като малко, защото на 99 неща от въпросите, нали? Отговорът е да. Обаче,
Сега нямам някакъв осъзнат спомен да съм ревала някъде, наистина сериозно. Обаче си го пазя за вкъщи, аз много обичам да рева. Вкъщи сама. Никой да не ще. Шаранчето ми то. Това беше най-милото нещо. Което си чува от моята уста. Така е. Така е. Съм не съм лъгала, че съм обвързана, за да избегна флирт. Всяка Всеки дискотека. божи път. И на лесбийка съм се правила, и с момчета съм казвала, че хода и пръстени тук. И ги посочваш случайно, а? Да, и направо го хващам и го дърпам и то ми е гадже, не ме закачай. Мисля, че на всеки се е случвало. Да. Мен ми се е случвало дори по улицата някой е така, дори чичо. В смисъл, рандъм човек. Аз не казвам, че е бил с някакви намерения към мене, нещо по-сериозно. Просто друга сега да покажеш пръстена, наистина и да кажеш, то... Забудена съм, не ме варай. Да, това е най-лесното оправдание, просто да избягаш и се измъкнеш. И това не е лъжа. Това е благородна лъжа, за да се избавиш от нещо, което е лошо и може да не е качествено и добро за тебе. Никога не свършва добре, така че... Абсолютно. Не се доверявайте на непознати, не Никога. излизайте с непознати. И никога не вярвайте на мъже. Никога. Винаги! Слушайте! На мъж вяра никога. Всички лъжат и изневеряват. И нашия оператор е много съгласен. Да, много съм Виждате ли, съгласна. 4 момичета сме се забрали? Буквално не може да я видите. Съжалявам, че не може да я видите. А Как тя е се много кефи. красива, само това ще ви кажа. И е много жалко, че не е пред камерата. Много любов. Другия път. Между другото, Да. вчера гледах от Надейн с телефона някакви снимки. При Ники май сте били, при фотографа в София. Мале, толкова бяхте красиви. Аз седа и викам Надейн с Мале, уникални, с толкова са хубави. Ние бяхме преди това на концерт на Цеца Май. И след това... Затова бяхме хубави. Да, затова Ние за нея бяхме разди бяхме. хубави. Как няма да ме вземете на Цеца? Верно е, че ние не се познавахме, ама... Как А, няма? мен- Чакаме Искам да да дойде излезете. пак и ще отидеме. Добре. Чакаме. аз- Значи, ето това е Добре. покана за Цеца да дойде да отново... Всеки от вас, който пожелае, и Цеца също. Взимаме ва. Който иска с нас, идва. И Цеца може да вземем. А ние да вземем. Ние. На нейния концерт. Супер. Ще закараме, да. Така. Съм не съм спала с момиче. Не съм. Много сме скучни. Only men. Да. Много сме скучни. Ще пораснем. Да. Съм не съм се напивала до припадък. Аре, само ти имаш какво да разкажеш. Значи бях с една червена лъскава рокля в габана и решихме с момчетата да се състезаваме, кой ще спие повече водка. Обаче от стандартните чаши за водка и аз пия 9 на екс. Толкова повръщах в тоалетната. Направо заспах там и охраната ме изкара на ръце и си ме прибраха до вкъщи. После 2 години не пих водка, а сега така я жуля като вода. Дълбоки признания. Толкова дълбок клип. Просто вижте какви неща има да яве. Честни сме, откровени сме. Откровени сме, това е важното. Съм не съм се целувала с гаджето на най-добрата ми приятелка. Си Скот. Никога. Абсолютно Никога. да. Никога. И не е редно. Не искаш на теб да ти се случи, така че... Значи аз на моите приятелки гаджетата не мога да ги понасям. Тия... Да, затова са приятелки, Точно, нали? Затова се точно. разбираме, защото нямаме Тия общо вкус. кашони, тия клошари, даже не бих ги поздравила, ако не са приятелките ми. Никога. Кашони, вика, не такива епитети използва някой път, че просто какво ми вика там пред някой ден ми разказва за някой, за нещо е то червей, като ми каза, се пулках да се смея. Защото и тона и начина по който ги изказва нещата е Пак страхотен. беше мъж и пак го наливах. Без повод. Те са Без само повод. за наливане. Не е вярно, беше повод. Те са си... Ма те сега ще излезе, че много ги псуваме, мъже. Не е вярно, мъжете са страхотни Хубави създания. са. Глупости, аз Просто са мразя тъпи. мъже. Добре, тя е честна. Каза го тя с харема. Хора. Това, че имам харем, не значи, че не ги мразя. Добре, Емануела номер 2. Абсолютно. Аз даже имам една снимка, където приличам на Емануела. Знаем. Съм не съм била задържана в полицията. Задържана. Не е задържана. Аз не А съм чакай била сега. задържана. Задържана за 24 часа или... Да, сме- да, Не, това се има в предвид според мен. 24-ка и Не. ще правим тройка. Никога. Не съм. После Не, ми не. кажи как не ми прави скандални видеята. В смисъл, Аз знам, че те прави скандални видеята, аз просто... Не се смисъл, смявам. не задават ни някакъв такъв въпрос, дето, нали, не е какви Тя знае какво. допълва просто. Имам голяма оставя да говоря. Така е, така е. Съм не съм се връщала при бивш. Най-голямата ми грешка, но всеки го е правил. Значи всеки път, в който се връщах Поздравления, при това честно, момче, че кажеш, ти стисна ръката заради това, че никога не си се връщал при бивш. Ама аз имам едно гадже в живота си. Не ти за трябва това не повече. си връщала. Всеки Затова не път, като съм. се връщах при оня,
всеки път ревахме повече, Волдемор. обаче... Волдемор! Не. Петър Петигрю. Не Волдемор. Та се тая, всеки път ревах повече, но заради него отслабвах се повече и ми беше в полза това. Това не е здравословно. Не търпете такива Да, отношения. по принцип, Не. но Има и по-хубави, има и по-умни винаги. и по-красиви, и по... Това е. Много Заслужавате много повече. Те трябва да са над вашите стандарти. Не Вижте колкото сега, ваши. момичета. Представете си, ако имате един добър, красив, умен, уникален и сте много щастливи с него. Представете си, ако са 5. Ау. Ако са 5 такива, то... Какво ще ги правиш? Какво ще... Понеделник, втори, Бившия сряда, ми- четвъртък, петък. Точно, бившия ми 5 дена в приятел. седмицата. А събота и неделя почива. Да. Еми да, Неделя трябва винаги се почива. Значи, Готино. събота и неделя с момичетата. Та мой бивш приятел имаше време за мен и за още 5, така че защо и аз да го нямам това време? Щом има той време, значи ти го имаш. Точно така. Не съм влизала в секс-шоп. Чичо ми е собственик на всички секс шопове в България. Кой не е ли се влизал? мене? Не се шегуваш. Кой не е влизал? Аз също никога не съм влизала вътре. Обаче съм надничала през вратата и така, чисто от любопитство. И бях по-малка всъщност, когато. Но е така, чисто с разсъдъка си да вляза, не съм. Значи върти табелката. Бабо. Абе, Следващ въпрос, да. Не съм купувала нещо от секс-шоп. Да, съм на една от приятелките ми за рождени Не ден съм. и купих каквото и да е. мъжки полов орган. Разбираме. Да се забавлява. Кой ти искаш? Не съм имала фетиш към крака. Никога аз много мразя крака и много ме е гнус от крака, отвратителни са. И аз не мисля, Така че... е, да. Не, нали? Не. Не. Никакъв шанс. Не съм правила секс в асансьор. Става ми лошо в асансьори, ако трябва да съм честна. И бих пропуснала, но... Може някой да си повика асансьора и... Ако спреме в асансьора, може би. Да. Но когато може някой да го повика, съм пак. Секунда. Колко други места Ще може стана да кажа безмълвна. за асансьор? Това са. Как се А, това, не. бе? Не съм харесвала някой 40 плюс годишен. Аз не съм, ако е актьор, примерно и... чакай. Сега това, не. да. Не, Имаме не. предвид някой реален човек, Не, който не. да е така. Сега, тук имайте. Не, ще... Без 40 плюс мъже, те са набори на тати, аз не желая. Той ще ме набие. Не, ще Бъдете ме с гони. наборите деца. Абсолютно. Не с наборите, с малко по-големи. Да. Това са. Това са. Да. Това беше от нас хора, това е Кака Златка, това е Ема, аз съм Мони. И нека Ели сега да оцени коя от нас беше най-скандална. Ето, Иска ли пита? Мои, това си ти! А коя беше най-малко скандална? Злати. Злати ще има да черпи шотове, дами и господа. Много ви благодарим за гледането. Не очеваме да се напием. Приятна вечер. Аз се прибирам да спя. Пожелайте ни късмет. Чао.